България прекрачи червената линия. Европа и светът успяха да видят кои са истинските намерения на ръководството в София. Това са думи на Мискоски, премиера на Северна Македония. Какво породиха тези думи? Някои от вас вече според мен са разбрали, други, които не са, в това видео ще разберат. Преди да продължа, съвсем набързо искам да ви призова да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили, тъй като така ще помогнете за неговото развитие. Сега, това, което породи тези думи на македонския премиер, е една снимка. Снимка на президента на Северна Македония с Румен Радев. Въпросната снимка стана така популярна, бих казал, у нас, тъй като и отляво, и отдясно, от страните на двамата президенти, стоят българските знамена. Знаете, по протокол от едната страна е знамето на представители, разбира се, на едната страна, от другата на домакина или госта съответно. Сега в случая става въпрос за две български знамена от двете страни на двамата президенти. Това предизвика така доста вълнение в Македония. Тук не направи кой знае какво впечатление, но сами разбирате, македонците, те са така доста докачливи относно такива неща. Сега, от тяхна страна, това, което те казват, е, че се надяват да е протоколна грешка. И аз сега ще кажа дали е протоколна грешка според мен или не. Подобен тип ходове не са чужди, особено така на по-великите сили, на дори на регионалните играчи. Тук изненадващото е, че това е направено от българска страна. Ние нито се явяваме някаква световна сила, нито пък някакъв регионален играч. Но този ход, това е просто езика на дипломацията. Китай обича да прави такива символики. По принцип китайците, знаете, че така доста си падат и разчитат на символиката. Но това е един така мек, да кажем, един спокоен начин да се покажат българските намерения и българското разбиране за това какво е Северна Македония. Сега, тук нещо, което ми прави впечатление е, че идва от Румен Радев. Обикновено българските политици не си позволяват такива неща. Да отправят подобни послания, като Бойко Борисов си е позволявал такива подобни сцени, нито пък някой друг. Казах Бойко Борисов, тъй като той така доста дълго беше на лице на български управленчески елит в кавички. Та тук Румен Радев показва една смелост, ако щете, една дързост, която другите не биха посмели да направят. Това нещо, разбира се, ще бъде отразено малко или много в медиите на Запад и на Изток. Други въпроса, колко ще му се обърне внимание. Сега, тук на Балканите, имайте предвид, че това нещо ще бъде отбелязано и ще се вземе под внимание, особено от някои държави, които са на север от Македония. Ще ви кажа и след малко повече коментари от македонска страна, дори от самата Силяновска, президента на Северна Македония. Но понеже искам така да изчистя малко повече темата, какво би следвало от тук нататък след едно такова нещо? Понеже жестът е много мек и дипломатичен, няма да има кой знае каква така огромна светлина, която да падне върху него, това ще е от нещата всяко чудо за 3 дни. Но тук пак казваме важна символиката, която се показва пред тези най-вече, които са около нас, нашите съседи. И разбира се и към самата Северна Македония. Самата Силяновска казва, че в един момент е решила, че по-скоро е мислила, че трябва да си тръгне от срещата. Именно защото не присъства знамето на Северна Македония. Сега вие виждате снимката и реакцията на Силяновска не е такава. Тоест тя застава за снимка и е така. Виждате в какво настроение. Може да е привидно, може да е престорено дори, но пък това също влиза като част от посланието. Тоест български президент слага две български знамена и президента на Северна Македония няма нищо против с това, дори е охилена до ушите. Така че това нещо е част от цялостната картина. Аз лично не считам, че тя е мислила да се тръгне от срещата. Настроението, което излучва тя от цялото това нещо, със сигурност не е негативно. Сега, по отношение на Мицкоски, премиера на Северна Македония, той, разбира се, така е доста по-остър, като цитирах ви още в самото начало какви са неговите думи, че България е прекрачила червената линия, че Европа и светът успяха да видят кои са истинските намерения на ръководството в София. Европа и света не дават
не отдават кой знае колко значение на това нещо. Пак казвам, не че няма да бъде отразено, просто това са част от местните балкански разправи. Сами разбирате, че Западна Европа не разглежда Балканите като, или поне не би следвало да разглежда Балканите като едно място на независими, суверенни и значещи нещо политики. Тук винаги е така една караница в общи линии и в исторически план е така. И в интерес на истината щях да кажа, че от тях не произлиза нищо, но това не е вярно. В крайна сметка случва се, случвало се е така, че от тук да проистекат големи проблеми. Но в случая не е такъв. Случая не е такъв, защото ако на Балканите има място, откъдето може да стане някакъв по-голям проблем от регионално или дори пък още по-голямо ниво, континентално, това е само Косово за момент. Дори напрежението между Гърция и Турция не считам, че може да достигне някакви големи висини, от които да проистече голям проблем, тъй като там считам, че процесът е контролиран от така едно по-високо ниво, защото и двете страни са членки на НАТО и така нататък, да не се отклоня много от темата. Докато по отношение на Сърбия, сърбите с това, което става в Косово, там знаете, че интересите са много. Руски, китайски, натовски, американски, така че предвид това, че са намесени много интереси и че Сърбия не е ударила линията, образно казано, от коя страна е, макар че географски, ако щете, и геополитически е ясно къде се е запътила Сърбия, именно към страната на Запада. Все пак, докато не са ясни намеренията на Сърбия, докато тя не влезе в определени съюзи, там винаги ще бъде опасно и това Косово наистина може да се превърне в една втора по-малка Украина. Относно това, каква е позицията на Румен Радев относно цялото това нещо, той казва, че тук става въпрос за един конструктивен и приятелски разговор, като това не е било нито държавно, нито работно посещение. Между другото, Румен Радев в мен е много така, пак казвам, за мен очудващо добре да играе тази игра, още повече, че военен и че на военните не им някакси, не им е отредено да бъдат, да си окажем направо подобни лисици. Те са доста по-праволинейни и в управление, и в всичко. Тук излиза, че цялата ситуация е била да се покаже именно това нещо. Именно това нещо, не отричам, че това, което казва, е грешно, че не са провели конструктивен и приятелски разговор, но в крайна сметка тази снимка, аз просто не разчитам на случайностите, всичко е било замислено да се отправи подобно послание, и Радев отново реагира така доста спокойно и издържано, и тук казва, че се надява Република Северна Македония да направи държавно посещение, което да допринесе за развитието на българо-македонските отношения. Българо-македонските отношения не са толкова, как да кажа, толкова изострени, колкото се опитват да ги представят. Не казвам, че не са така напрегнати, че няма остри отношения, но не винаги и не чак толкова много. Просто някои неща се преекспонират, както се казва така, за очи, за да бъдат подведени определени кръгове тук на Балканите, ако щете и в Западна Европа. Защото когато говорим за членство някъде, за това някой да получи определени облаги, когато зависи втора, трета страна, тук разбирате, че вече започваме да говорим за кой какво може да спечели. България е много зависима, няма какво да се лъжим, но чрез България други европейски играчи могат да играят и да печелят от това нещо. Очевидно тук става въпрос за следното, че по отношение на членство на Северна Македония в ЕС, не всички от тези на Запад става въпрос, са съгласни или са доволни от това Македония да влезе в Европейския съюз, и това нещо с България, българската риторика се използва съответно да вкара определени позиции, пак казвам, на държави от Западна Европа, да ги вкара, да ги прокара и в крайна сметка да спре тази реализация на членството на Македония в Европейския съюз. Сега, разбира се, тук има и друго. Не всички в Северна Македония са толкова антибългарски настроени. Има така кръгове в Македония. Самия, между другото, Любчо Георгиевски, той е и така доста е пробългарски настроен. Един от популярните македонски управленци от миналото. Така че тези намерения на Македония вътре сред елита да поддържа ни добри отношения с България, не си мислите, че е нещо тотално изключено. То просто противоречи с това Македония да е изцяло просръбска. И именно тези въжделения, Македония да поддържа
страхотни отношения с Сърбия на всяка цена, я спират от това да влезе в Европейския съюз. Дори сега има и теории, които са следните, че Македония дори не иска да влиза в Европейския съюз, защото Сърбия не е вътре, а защото Македония иска да бъде с Сърбия обвързана. Отделно самата Сърбия не иска да пусне Македония в Европейския съюз преди себе си. Така че нещата са обвързани, ще следим да видим какво ще стане, но подобни елементи в политическите говорения, политическите послания са винаги много интересни. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха, за всички, които не са се абонирали за канала, ще помоля да го направят, тъй като ще помогнат на канала да се развива все повече и повече. Тези, които искат да подкрепят канала допълнително, могат да го направят чрез членство в YouTube канала и членство в Patreon. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.